И здравейте хора, ние сме Win the Darkness, аз съм Жан the Dark, тук при мен е The Tropic Gamer и днес ще играем CSGO. Да. Пуйка! И мен ме убиха! Каква ти пуйка, бе? Убиха. Той се бори, кой ще има една точки. Ти? Честно ли вече Чакай. Честно ли вече като убиеш пуйка ти дава... Кокошка ти дава точки, бе. Една точка ти дава. Сега играм някакъв мап, който аз даже не го знам. Също си играл съм на него. Кога събра толкова много точки? Ми убих двама просто. Аз убих само една кокошка. Теле! Ама га, аз че съм имал два пищака. Кокошка. Така. Fuck. What? Некъв ма изчакали. Ай, карапа! О, това е нещо. Кокошка! Убиха. Кокошка, ела тук. В смисъл, хора, ви видяхте какво стана? Сега защо? О, да, направих си реклама на нови пищак, колко е силен. Това кое е? Фако! Умра! Умри! Как ме убиваш? Не знам за тебе, ама аз убивам. Това пиле. Аз само с кокошките се движат точките. То с по една. Пиле. Значи ти си убил 33 кокошки? Не, и двама убих. Трима. Ти можела да убиеш хора. Махни, бе. Убийца. Снайпам гърба. Как му уби? От мастик. Не. Кокошка! Това ти ли си? Да, съм. Между другото, любимото ми оръжие. Какво? Това? Мен има кеп. Това ми е любимото. Сиджито също. Кой? Отзади, Дончо, отзади. Аз ще ги оттрепя, бе. Аз умрях. Брато, как те снайпа така гадно, бе? Не знам. Той има друг. Брат, двама на един не е честно. Това съм научил. Какъв си там, бе? Умрях. Взим то там. Добре. Брат, няма как да не откаже на бизон. Просто си казвам, това е свещено оръжие за мен. Наши много хубаво снайпаха. Убига. Биг Жокер. Как му някакви бутви да наводят? Нали, брат, това 105 точки. Много яко. Аз не съм намерил никой. Аре, бе. Аз не знам. Намерих някой, една кокошка. Убих я. Вау. И ме убиха. Колко много точки се дава на кокошка? 100 500. Да. Не представяш? Умри, бе. Подяваме ти. Къде нас стрелят? Откъде? Аз бях. Кокошка. Ти уби някъде. Юс. Кокошка! Първо, едно нещо. Ако видите някъде кокошка, убийте тя да е един кил, защото все пак тя също е жива. Това не е логично да не ти дава. Ела макошко. Само с кокошка ли се движиш? То за това ти си... Добре, кажи ми, това какво беше, бе? Не знам. Не знам, what the fuck? Това е на клипа, може да го видиш, че беше толкова нечестно. Вау, аз умрях отново. Този път съм със снайпера. Видите горе. Чат, нещо ми прави като седиш там. Аз те следвам. Имам и два пистолета. И аз. И един безон. Ай, карамба! АВП. Хич не отказвам на АВП. Само АВП-то се препускам. И съм като... Не ти пускам. Не знам защо си измислям някакви работи. Много кепе. Да се умирам за
странни навици. Идвам пак АВП. Идвам пак ето ме. Вадя моето АВП. Идвам пак ето ме. Аре брат, Москов 360. Не, брат. Не. Fuck you. Ти не мога да играят с него. Знаете ли кой, аз излизам с пистолета. Сериозно ли брат, пистолета и какво се дава от цял път. Где се стигнал? На клипа после виж, оцелих една кокошка, отцапах из кръв и не взех damage. Вау. Вау, поправи си играта, бе. На 12 кръв съм. Аз пък съм на 0. Ха-ха. Колко смешно. Окей. Това ти ли си, бе? Вау, дъст. Сега тук ще има 20 човека. Убиха ма. Как познах? Ами да, ще си взех този смъртенски на... Защо продължавам да идвам тук? Що си нещо? Носкоп 360. Време за... Бузи. Бузи. Умрях, има един излиза сега. Има 20 кокошки. И мисля, че аз няма да спечеля. Скин на снайпера ми е много як. Нали знаеш, че... Поне на мен много ма кефи. Да, но пък ти спечелила. Добре, бе, какъв си ти, бе? Калашник. Ще приема. Приемам калашник. Споменавам. Няма аз да била област. Ако обичате да задържате, просто целете в краката. Казвам, това е много хубава тактика. Ходам по някакви шахти. Умрях. Кога стигна 220? Аз ли? Да, аз не мога да играя. Знаеш да си гледам точките. Дори една кокошка не мога да оцеля. Сериозно. И тя се респална веднага. Вау. Още една кокошка. Добре, бе. Някак ми взе кокошката и то беше и то. Фак. Кокошка да е завтигал. Не? Оу. Въй, има един на много малко кръв. На трихите. Добре, защо винаги се бъгвам като се спавам? Бъгваш ли се? Не. Нали, не мога ходя известно време. Поема. Какъв стил, бе? Някакъв тузери ме уби. Си, вървял след мен. Вау! Имам помпа. Колко неща мога да направя с една помпа. Не, буквално. Вау! Браво! Ще съм точен, бе. Трябва да упражнявам. Кокошка. Дори една кокошка не мога да Вау. Паза. Има трима. Къде, бе? Аз съм с помпа. И съм много назад от теб. С каква помпа си? Помпа? Шелтов? Да. И аз Знам. бях така. Това е най-мощната помпа на терористите. Аз не мога с тази помпа. Пак, брат. Хора, мислим това да е за епизодата и че... Да. Ай, чао.